Господин съдия, аз много се извинявам, ама въобще не съм разбрал, че над мен лети вертолет. Цялата истина е, че аз си стоях в колата и си слушах гръцка музика. И ми стана хубаво, господин съдия, нали знаете как става? И не издържах, извадих пистолета си и започнах да стрелям. Дан, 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 дан. И си стрелям, господин съдия, и си пея сома му. Докато в един момент не се появиха маскирани мъже. Аз какво да направя? Не знам какво става. И докато се усетя, дали ще ме грабят, дали ще ми правят скрита камера, полетях, господин съдия. И летя, въртя се и летя, въртя се и летя. Докато успея да се прекръстя, се събудих в МВР болница. Искам да стигна до тези, които истински се нуждаят. Роско, кога дойде, бе? Ей сега. Каква е тая газария, бе? Да не ви е дошъл някой митрополит на гости? Не е митрополита ми на папа новата кола. Днеска му я докарах. Подписвай! Ти си грешен човек, котче. Ще ти дам една минута да се помолиш за греховете си. Прости ми, моля. Не на мене се моли, бе, на него, бе, менте поп. Той прощава, аз не мога. Ако решите да импровизирате... Да не дава Господ. Ако решите да импровизирате, да не дава Господ, това лице ще импровизира върху вас. А аз върху жените ви. Вижте, какво става? Печете ли се? Да. Печете се. То не, че и сурови не ви изтрещиме. Маймунки мръсни. Мама е много клати. Клати ли? Ма до една ревахте, като гледахте Титаник, животни. Аз, братле, искам ти призная, че аз пуснах една сълза за Лео. Какъв Лео, бе, Русин? Лео от Титаник. Абе ти що не вземе мъкнеш? Приятелю, обикновенно мълчат курвите с по 18 думи в речника. Аз да ти приличам на курва? Я ходи до автомата и вземе 2 кафета. Какво стана? За какво забавихте толкова? Малък проблем за ръковата, ама бих си към шик. Какво? Те си биха към шика или вие си го бихте? Какъв е проблема? Стоката е тука. Абе, ей, смотаняк. Ами ако сега цъфтат кухите, какво правим, а? И умната. Много ясно, че умната няма да е русата. Росен Гацев! Гацо. Момчета, нормата е по кубик на човек за час. И 2 дена да копаете, ще отметнете час и половина обществено полезен. Тръгвайте! Аллах, малах, моли се на грешния Бог. Не се обвинявай. Ти се грижиш добре за нея. Другото, само Господ решава. Косъм, какво пак осравя, братле? Имаме проблем с Зори. Какво? Зори, дето избяга. Оказа се, че е дъщеря на Попов от Геребоп. Ебаваш ли си ти, бе? Не, бре, то не се ебавам и този път си го забих много яко. Ти знаеш ли за това нещо? Росен, ако знаех, нямаше да я прата на нападжета, не съм моли го френ. Здравко, кога ще се научиш да проверяваш шибаните си курви, бе? Той яко си го натресохме тук, братле. Какво сме си натресли, бе? За пръв път ли ти бяга курва? Само, че курвата се оказа дъщерята на шефа на Гелебоп, нали се сещаш? И друг път са бягали при татко, ама не при тоя татко. Росен, какви са тия майчински инстинкти, бе? Антонов, осъзнаваш ли какво направи тук що, братле? Осъзнаваш ли? Поръча дъщерята на комисар Попов. Ти луд ли си? Това повече никога не съм го чул. Никога повече. Какво искаш да ти кажа? А?
А ако малката курва тръгне да разказва на баща си как е минала почивката и в планината, какво правим тогава? Питал ли съм те, бе, Росене? Питах ли те какво мислиш? Ами питай ме, не! Питай ме! Иво, не мога да те позная вече, братле. Не мога да те позная вече, братле. Не си ти! Всичко сме правили с тебе двамата. Всичко! Да, работили сме. Да, правили сме глупости. Но никога не сме преминавали някакви морални граници. Никога! Кос, момче? 40, ай ходия се беше. Какво? Ако още един път пипнеш някой от моите хора, жив ще те удара. Разбрали ме? Здравко, погледни ме в очите и ме слушай много внимателно. Ти, Иво, имате ли нещо общо с убитите момичета? А какви момичета, бе, Роса? Здравко, аз зеленчук ли съм, бе? Майка ми и баща ми в парник ли са ме гледали мене? Станал някакъв страшен гав, само че аз нямам нищо общо с това нещо. Тук има ли някой, бе, невинния? Момиченца по 15 години. Момченца продавате ли? Изчезвай. Ще те питам само веднъж и ще ми кажеш истината. Имаш ли нещо общо с уния момичета? Знаеш какво правиш? Дявола се е вселил в тебе. Мислиш, че ако е можело да живеят, щеха да ги пишат по вестниците. Това са деца. Деца. Записал си най-тежкия грях в тефтера на Господ, като баща ти го казвам. Днеска е черен ден, Андонов. Сутринта се събудих и имах брат. Сега пак се събудих. И брат ми умря. Ще се моля за тебе, братле. Всеки ден. Да си жив и да си добре. Защото ако някога ме помоли за помощ, не знам дали ще ти помогна. Спри колата, Кука! Никъде няма да се връщаме, на него му е все едно! Кука, спри колата! Спри колата, Кука! Няма да умреш, брате, не ти давам да умреш! Остави ги там! Кука, върни се! Копале, спри колата, чуваш ли? На него вече му е все едно! Всеки мисли за предателство това. Той е бизнес, братле. Не прощава на никой. И на нас няма да прости. Его Иво, последния пример. Превърна се в чудовище. Виж какво, близнак. Кредитните карти не служат само да си правиме с тях разни линийки. Имат и друго предназначение. Могат да се хакват. Правиме го. После почваме да точим пари. Само от богатите. Честен бизнес. Добре, Кук. Международен проект, братле. Влизаме в Европа. С двата крака. Както кажеш, Кука. Мъчно ми е за Ники. Не дей така, братле. Ники е там горе и ни гледа. Ако изпипаме работата както трябва, ще пада пара, братле. Много пара. Ти караш влака. Само не ме карай да мисля. Аз изпълнявам поръчки. Проекти, близнак. Проекти. Свиквай с новата терминология. Вече сме честни бизнесмени. Момчета, какво правим? Ще работим или да си ходим? Ти можеш да бъдеш най-добрият танцор.
Коя ще? Да, ти. Можеш да станеш суперзвезда. Модна икона. Признавам, владее някои движения, ама чак пък суперзвезда. Значи, трябват ми номера на карти, пинове и имена. Мога го, бе. Само, че нали знаеш, тази услуга не е много ефтина. Колко? 10 килки. А ти се усра, бе. Що бе, човек? Ти ще изкараш минимум 100. Искаш ми 10 за нещо, където струва 8. Давам ти 5. Номерата и картодържателите. Пиновете? Я ме погледни в очите, братле. Тук на челото ми скиор ли пише? Аре, само мене не пускай по парзалката. За 5 бона толкова. За толкова 2500. Никой не е на вид на половина бане. Ма някой от вас само толкова можете. Я се изправи малко, Голям хакер си. А си се оганал като някой крив хуй. Сядай. От теб си иска да пробиеш защитата на Елика. Не пробиваем сървър. А нали си хакер, бе, момче? Влез в системата. Проникни. Какво бе? Ползвам новата терминология. Не е толкова лесно. Нито с keylogger става, нито с фишинг, нито нищо. Даже с кражба на куки спробвах, ама... Що не пробваш с кирилица? Значи, близнак, следващия път ще си зашия устата. Пак нека он нагоре да ме съди. Сега какво правим? План Б? When they come for you, bad boys, what you gonna do? What you gonna do?